почивката ни почва. Доктор Панчев отива на повикване. Много добре. Какво ще лепиш? Ще спасяваме кемпера. Какво му е? Болен ли? Болен е. Кашля, киха. Сега ще му сложат 2 превръзки детски. Добре. Не можеш ли? Що не се отваря, бе? Ти помогна ли? Негатив, фалшивите лепеки. После ще покажеш на Светло какво е. Какво лепи? Да? Това сме лепили, да. Сега ще го залепим на кръст нарочно. Какви сте фалшиви лепенки, бе, човек? Вратителна работа. Чакай се, Не може да се отваря. Полката отляво. Да. Аз само да попитам, ти си като бабичките пред лекарския кабинет. Здравейте и добре дошли в новият ни влог, който започнахме на същото място, на което приключихме предишния влог. Ако не сте гледали, отивайте да го гледате. Този път сме +1. А ако искате да разберете какво правим тук, отивайте да гледате предишния и гледайте и този. Какво, Тони? Сега ли започваш влога? Да, защо? Не знам. Какво ти е странно? Защото си снимала одеве, още снима. Кога одеве? Одеве. И вчера. И какво? И за влог пак. Сега го започваме по-са. Ще ги върнем от началото. Кико, къде сме в момента? Никаква идея. Нямаме идея къде сме, но спряхме на малко почивка децата да подишат чист въздух. Дари! Къде си завъртя ти? Така хубаво лигавника. Беби. Децата са по туалетните. Кико, отваря да някоя филийка. С какво искаш, кава? Да. Обличаме се и пак потегляме. Вчера преди да тръгнем, правих едни шоколадови бомбони, сурови, с форми и банани. Сега ще си хапнем по един. Спряхме малко да се разтъпчеме. Хапваме по един плът и продължаваме часите. 2:30, пътуваме от 6 часа сутринта и Дари доста добре се държи. Кемперо. Да. И плюе. Да. И Дари доста добре се държи и Антуан, ама него не смея да го похваля, защото просто ще ми излезе пред носа, нали, мамо? Да. Мамо! Дари. Раз, два. Пристигнахме на Варна. И ето тук сега някъде Кико гледа къде може да се паркираме. Този човек доста учен да ме гледа как снимам през прозорцата на кемпера. Ето ми Ивен. Та ето го Кико, ето там. Сега ще видим какво е изнамерил като място. И да се оправим, да си направим една разходка, защото стана 4:30. Какво става, Кико? Има ли места? Има някакви места, има някакви рибари. Ще изчакаме, като си отидат и ще такова. Добре, да се оправим за една едночасова разходка. Да. На позале, сега ще е залеса. Още има силно 1 час, ама да. Еми да, горе-долу. То, докато се оправим, ние че мине този 1 час. Ще Да, тъмна точно. разходка. Айде, той отива ли на разходка? Да.
Ай. Кико го заболя главата. Защото тук ще видях, че някой от предишните ни наематели ни е скъсал пердето от перделъка. Явно си е мислил, че това може да се... То не може, нали? Не, то е декоративно. Явно си е мислил, че може да се разтива това перденце. И доста го е скъсал. И сега каза, че ще го дразни през целите 3 дни. Sorry! Отиваме ли на разходка? Айде! Паркирахме се на много яко място. Сигурно видяхте от кадрите. Вижда се залеза. Чува се Дари. И сега ще се подготвяме да си поръчаме вечеря и така да си чилваме. Нали, Тони? Там, къде свети. Кой има? Там, къде черената. Слънцето. Бе, яко. Къде ще ходиш сега? На пясъка. Айде на пясъка да ходим. Айде. Къде има пясък? Беше ли ти студено? Беше ли ти студено? Не. Тук някакви хора минат до нас. Добро утро, Тони! Добро. Отиваме ли на разходка? Да. Айде. Сега ще снимаш Дари, както ще. Да. Мама ми ръкава и не ми го пуска. Добре. Ето пуснаме. Тръгваме ние към Балчик. Натоварихме се. Едното дете е тук до мене, другото е от среща. Ще е менюто на Доминус. И така, направили сме си по едно кафенце. Тръгваме. Ето, това ли е общината? О, добре, не е това общината. Ето и главното място, заради което идваме в Балчик, общината. Чакайте, че не знам изобщо дали се чува Кико какво казва. О, отпред. Сега ще намерим къде да се паркираме и отиваме в общината да подадем документите за сключването на гражданският брак, който ще бъде на 5
ноември. 9 ноември. И така, ще видим. Сега Кико ще отиде първо да види дали ще може само той да ги пусне, защото не искам с децата да ходиме по такива места затворени по това време. Но ако не може, отиваме всички. Като гледам колко ще върви. Лошо ми става. Тук ли ще се паркираме? Ако може. Айде. И сега, който не си е попълнил декларациите предварително, сяда да пише. Заповядайте, моля. Ама аз не съм съгласна. Добре. Така, подписания. Ти ли ще ме подпишеш? Да, както... Айде, тук няма да довършвам. Гледай как си ги фаща. Гледай. С Тони разглеждаме медузите, лебедите. Какво? Бебе медуза. Има бебе медуза. И там има. Да. Много е приятно. Ето това ребета с цифрите. Чуваме да търсиме Кико къде е. Град. Не толкова голямо, просто Кико го оставиха на общината и да подаде документите. Ние се разхождаме, за да Дари заспи. Все още не е успешно, защото всичко е толкова интересно. Само върти глава и гледа наляво надясно. Но пък времето е страхотно. Антони иска тук да нощуваме, но не сме сигурни. Сега ще видим какво ще каже Кико, нали? Да. А утре ще ходим към хотела, където ще бъде сватбата, че имаме и там малко работа. Утре? Да, утре. Мини величина жаба. Риба е, риба е. Риба е. Какво е? Риба или жаба е? Което го яде ли? Да. Риба е глава на риба някаква. Не е цяла риба. Това е глава на риба от някой ресторант. Защото аз си мислех, че е малка риба. Не. Защо не ги гавам? Път не сте. Къде може да се паркираме? Бих се паркирал. Да, и Антон му харесва и е спокойно някакво, обаче няма къде да се паркираме на брега, както ние искаме. Вече сме в кемпера и докато Кико и Тони сложат обяда, ние с Дари ще си направим малко гимнастика и след това да видим къде ще се позиционираме тази вечер. Аз искам да сме някъде така нависоко, Антони и Кико искат да сме вълчик, но ще видим накрая. Дай ти къде искаш? Къде искаш? Тони, я презентирай какво имаме за обяд. Кашкавал. Друго? Кашкавал. Луканка. Да. Супа. И кремвиш. Добре. Хляб след малко. И мезо. Добре. И хляб. По принцип, много обичахме да си приготвяме нещо тук, но сега с толкова път и ето това. Малкото дупе. Не ни се готви, също нямаме време да готвим. И взехме ступата. Ох, добре, не мога просто. Постоянно, докато говори, се чу само Кико как каза гъс. Нормално ли? Все пак решихме, че ще дойдем на Обена, нашето любимо място, ако сте гледали и предишният ни влог от къмпингуването ни на Северното Черноморие. Кико проверява сега, ето там, сам ще спрем някъде, може би. Има една горичка, в която предния път, като идвахме, много си я харесахме. Но сега проверява дали е твърдо, защото да не хванем да затънем.
Като спарим там. Силно се надявам да ни се случат нещата. Няма хора, пусто е, жестоко е. Антуан е толкова щастлив. Погледнете го само как тича. Нямаше търпение да излезе. Целият плаж е за него в момента. След малко излизаме и ние да преизпадари на там. И вече няма да е за него целият плаж. Защо? Еми за нас. Да. Трябва да му кажа да се събуи бос. Да, чува. Ето го човека, който се смее зад кадър. Къде ти е детето? Къде ти е детето? Там зад кадър. Какво установихме с тебе, че много яко да идваме есента на море? Няма никой. Никой. Много е яко. Що плюеш така? Какво видя паяк? Дай се метнах. И така, паркирахме се и сега сме излезнали на разходка. Като целта ни не беше да го носим той бебе, а да спи, защото не успя да заспи от Балчик до Албена. И сега малко ще я понося. И се надяваме след малко да заспи, да сложим в количката, че имам да отговаря на съобщения. Аз съвсем го ударих на почивка, ама хората ме чакат. Оригваме, бебе. А другото дете се чисти пяска от обувките. Харесва ли ти, Тони, есента на морето? Да. Ще дойдем ли пак? Да, с мой приятел другия път. Добре. Значи, когато сме в кемпера, ако не гледаме новините, ще гледаме Здравко и Сладурчето. Всички сме се строили тук с интерес. Вчера, между другото, се опитахме да гледаме новините, но боза. Така че Здравко и Сладурчето. Горе в момента спят Антуан и Кико, а пък ние с Дари спим. Ето тук двичките. Добро утро! Днес ставам на 32 и сега ще ви покажа какъв подарък изненада имам. Та-дам! Любимото ми нещо в училище да ми я чини. Между другото, аз съм завършила, ако не знаеш, Кико. Не лечи, защото аз Кетеринг. Не лечи, защото аз ги ми я чините. Глупости. Завършила съм кетеринг и много обичах, когато имахме практика и готвихме. Аз да съм на минето на чини. Това са отдавна загубен явно желание, защото сега не ги пипаш тия чини. Бананче. Не го хвана. Сложи го това в джоба. Тони, ела да си вземеш банана. Че той изпаре, ще знаха от морето, ще знаят. Айде. Приятно ми е на чини. Чувам. Антуан много държи да снимаме стадиона. Ето тук, където си е направил. Нали? Красота, само че след малко май ще пали. И ние отиваме да се разходим. Този път съм с раницата. С Дари, защото няма да си правя експерименти с количка. Хем е студено. Хем трябва да нося на ръце, докато не да спи, така че това раницата е чудесно. Между другото минаваха съградницата Джини, понеже Антуан беше отвън и го викаха да го питат той ли е с кемпера. Стана ми супер смешно. Кико излезе и
ни предупредиха, че имало къмпинг. Ама ние нито сме разпъвали нищо. И Кико им обяснява, че лятото също сме били тук. Само, че имало и коли. И той, да, нали, ние знаем, че сте паркирали като кола, но все пак шефовете ще да минат към 9. Сега бърза разходка и да си тръгваме. Чите се накви. Мисля, че това вчера. Айде, мамо. Взимаме ли си ги? Писанцата. Айде. Последни кадри от Албена. Много му хареса на Антуан. Ще я сгаза ли? Какво става? Hello, не мога да се боя. В днешния урок ще се учим как се закача якина закачалка. Тони ще демонстрира за зрителите. Тесно. Тесно, бе. Нещо се разминава в нещо. Така ли? Да, ето сега потяка. Не ми го е. Сега го вличаш на някъде много. Дай да закачалка и за моето яки. Антуан вече е гладен от разходката, но ние трябва да тръгваме пак Дария още да се наспа и ще го бъде джинси тук. Трябва да си купиме, също не да си купиме, трябва да си събера арсенала за бебеносене, якето с бебеносене. Сестра ми ще ми даде нова раница, защото тази вече е малка. Ето почва да се събужда от зверчето. И така, хайде да се наместваме и да тръгваме някъде да се препаркираме, нали, Тони? Да. Само да ви кажа, че не съм си измила аз чиниите, да не ми се кара после Кико, че са ме оставили да мия чини навръх рожденият ми ден. Даже ми правят закуска. Сега с Антон ще хапнем обесени ядки, като ние ги хапаме след такава смес. Чакай. Виталис. Обесена закуска и като слагаме допълнително обесени ядки. Ще си сложим по половин бананче и аз ще си сложа доза протеинки. Ти какво ще закусваш? Ще видим, каквото има. Каквото има? Не ти се хапа от обесени ядки? Останало не. Добре. Бутай. Push, baby. Я да видим къде е нашата дама. Какво правим? Пиеме кафето, пиеме сока, снимаме Ани отгоре, защото... Доспалите се? О, ето го бебето. Кошкайте за манджата. Вкусно беше всичко. Мене ме яд, че е толкова колко не мога да го взема да го изглоздам. Много благодаря, всичко беше много вкусно. След дегустацията, с която почерпих реално за рождения ден, имаме една останала шоколадова бомбона, която сега ще разрежа на 3 и ще се почерпя. Тръгнали сме си вече, даже сме някъде на...
След Шумен? Моля, ние сме били доста напред. Аз защото си върша разни неща на телефона и защо не знам къде се намираме. И сме за сега само с една спирка, което е много добре. Ще видим в колко се приберем. Втора е. Да, тази е втора. И сме спряли сега, ще ви покажа какво ще хапнем. Ще залъжем глада с една ябълка, която ще си хапнем сега. И после ще видим дали ще вечеряме нещо или направо ще се прибираме да си почиваме. Ето тук сме се паркирали при тировете. Ето ги тук как се забавляват. Привет! Вече сме на следващия ден. Снощи се прибрахме доста късно в 12 часа през нощта си бяхме в къщи. Стоварихме се само така отгоре най-важното за бебето и и си опитахме да си легнем. Тя Дайри се развълнува едно хубаво, защото спа преди това плътно през целия път. Някъде към 1 часа сме си легнали. Сутринта Кико ме остави да поспя, пък той оправи Антуан и излязоха да го закара на училище. Готиното е, че децата успяха да спят през цялото време и не сме спирали. И се прибрахме доста по-бързо от очакваното. Та супер! Понеже не сме снимали край на влога, сега ви се включвам от първата ни разходка за деня с Дари. Понеже изведох малко да подремне, да ви кажа, да ви благодаря, че първо ни гледахте. Ще съм благодарна, ако се абонирате за нашия YouTube канал, ако ни оставите някое мило коментарче. И до следващия път. Ето да ви покажа доктор Панчев какви ги върши с тези две лепенки. Задържаше капачето на тока, нали? Това не е тока. Да не литне.